Да, може сега тук се протегна малко, че съм схванат. Вчера пак бях с крампи, между другото. Ще играем на Пара морето, сините вълни. Да. Вземи едно фенер, друго ни трябва. Ай, вземи МФ да има. Доца, си така. И сега тук снимаме влог. И търсим Чочко Митков, така, Митко Чочко. Така, чакай се оправим настройки, че ми е много тъмно. Пак е на макс, много Търсим и интересна спас. работа. Това ли търсим? Спас, да. Търсим спас. Кой трябва да готви шибалото хапче. Така, аз да видя за фара. Кошка еш. Да ти виж за фара. Аз тям да крада монка, не гледам. Брат, да ти бай фени, аха. Фара морето и сините вълни. То се водиш, той фара на английски беше Lighthouse. Не знам, аз на английски, няма да знам. Днеска един чичак брат в автобуса ми говори на английски език. И ми вика, автобуса ходили до Лидъла. И аз викам, да. Не обяснявам там, обяснявам се в любовни разкази. Как ти са стопките? Така, изчакам и следвам. Мида Майдас. Няма чакам, Иде, чакам де. Аз съм в туалетна. Както винаги. Не, бе. Така. Много мразя. Трябва да вземем УВ фенера. Трябва да вземем Ultraviolet. Така. И ти бай лагалата игра. Тук ме намирисва на дух. Ето го кранга. Хайде ди. Кази. Опа. И това са стопките. Преди това са стопките. Това прав в момента. Аз ще не взема УВФ едно. Аз цъкам да знаеш. Добре бе. Ще ме е тъмно. Оп. Падна ключ. Отивам взема фенера. Вземи го този ключ. Взех го. Чай само взема УВ фенера. При мен е ти зъмното колело. Добре. И там по камбаната трябваше да са би някакви такива работи. В момента нали съм си пуснал да гледам. Така взех УВ фенера. Брат, сега остана духа да хънтни и да умрим. Не. Това ще бъде бахти тъпото. Не, то е само за как да вземеш ключа бахти тъпото.
Да и такова е. Ма аз ключа го взех. Отключи там, де трябва да се отключи. Отключи там, де трябваше да се отключи. Тук и трябва да се отключи. Къде си? Там де си сложил таковата, почти най-отгоре. Къде? Идвам до тебе. Нема. Ето тук трябваше да се отключи. Някъде тук къде беше. Ето това. Ето. В какво намерих го? 34-ката. Сега нещо трябваше ли да се прави? Да, по камбаната трябваше да се бие. Тук трябва да се свети с това фенера. Той нашия оверфенер се беше. Тук камбаната къде е? Да ходя да бие. Долу, буквално на входа. Отивам. Мали ще ми да палим сякаш по столбите. Едно, две, три. Отивам да бия, чакай, слизам. Много е тъмно и ти лутне се. Иначе, Options. моето е на макс. Кой беше се? Не. Видео и там, Brightness. да. И стана още по-тъмно. Не, Ами на 250. това е моето. Брат, то на 10 е 100 пъти по-светло. Шегува се. Не се. То ти е лошо. Не, по-тъмно. Не, при мен е 100 пъти по-светло на 10. Камбаната. Ето е. Станаха ли нещата? Станах ли? Да бие ли още? Не станах. Шо бе? Трябва да го осветявам още по-дълго. Ето, вече стана. Идвам горе. Мисля, че вече стига Ето толкова. бе, Мисля, дошите. че не ми трябва още да бия там, или? Не, идвай. Идвам. Някой се изкрещя. Ти виж колко много призраци ми тук. Викаш как още никой не се е появил. Тук чувам някой да говори. Свързан с отводното. Айде, не бе. Това е невъзможно, байка се да покажам. Аз ти вече пробвам. Какво ще кажеш? Как свети. Какво ще кажеш? Че не си взехме камера да ги снимаме. То не е толкова сложно. То дай се е надупил. Аз направих снимки за един. Така. То зачита ли ги? Не. Аз си говоря от играта сега. От Steam. Да.
Дори коста намерих без да искам. Това е. Чай, и се научим да взема камера и ще ги снимам. И кой би трябвало сега да получим някакъв бач? Би трябвало. Айде, че ме спра тук. Не. И сега ще ме изкефи зъм и хънфа. Ма тя отгоре не се личат. Това е добре измислено. Отгоре не се личи, че е такова. Че има дупен. Ама аз към 3... Към 3.10 спирам да значи. Окей, бе. Но то EMF аз не намерих. Тук само нямам нищо. Мгм. Знаеш как е най-лесно да бягаш тук от духа? Бягаш по стълбите надолу и почваш да го въртиш в някои от стаите. Или само молиш да се смъчиш тук. И почваш да го смъчваш. А тук да хънтни шанс е... предприемам голям вече. Взех пръста, снимах я. Искаш ти таком гърбайтко мачетка. Не благодаря. Да не като във Fortnite. Тъкнах. Това е. Агван. Чай да ги снимам. Аз ще направя мощния снимка. Хубаво, тях не ги учища. И сега почваме да търсим някакви работи. Браво. Там чутом знаеш, че май духове тук няма. Не, има. Браво, да има да. Оля път беше духа, който ти казах. Ти ли издаваш някаква звук сега? Не, аз слезнах долу. Как гледам има EMF. Къде? Не, как гледам на активитето. И там не може да отидеш да го намерим. Не, разбира се. Ето пак има EMF. Водата е по-бяла от бялото. Мех. Никъде не е засяках този. А не, виж ли, то се лечи. Лечи се. Какво? Бах ти яд. Няма как да са близнаци.
Не, няма как. Нито фризинг има, нито... За фринзик не знам, не съм проверял. Няма дъх. То, ако има фризинг, ще има и дъх. За голсторбове проверих се. Коли всичко нямаше. Този орбой ти трябва таковата камера. Ей, брат, аз съм с камера. Има... Има дъх. Има дъх. А не. Чакай. Нещо ще ми видя камери на етаж, ще ти ще гледам. Ти си. Без друго имаме 4 камери. Имаме и 2 доца. Едната камера. Мисля, че е в кухнята. Какъв шилет? Бъгна. Сега са лъзнеш. Това е безкрайница. Отивам за още 2 камери. Охо, имам меч. Чули? Имам сабя. Има? Вибирам се в гараж. В гараж. Камиона. От гащите. Не беше, аз ставам пират. Бе. Абе, ако ида горе пред духовете уния и просто отия горе там. Ей, стой. Там се чуват някакви шепни. Някакво шепни. Сега януари бях с рани. Няма ли някъде турокарти, бе, брат? Или ако не са турокарти, поне нещо да ни каже къде. Теро карти. Туро аз съм. Са теро. Може ви изред. Не, Сега хънтни. Сега ако хънтни. Кепсули ще му играм. Нищо няма, нищо, никой се говори с мене. Не знам къде е духа. Къде е? Старата, където е масата. Коя маса? Където е една съборена бутилка зум. Аха, ясно. Точка по-нататък. Хънт. Моля? Гони ма! Любима. Добре, къде са спална? Под фара. Де цвети, отдолу. О, майко!
Не занимавам с този призрак. Абе, я ела. Ако мен ма светим светлината, дали аз се виждам? Не, Сигурен. да, Що беше бъде интересен детайл? много няма. Няма занимавам с капането, ще го бог мен. Заминавам се! Така, заминавам се. Притягняме. Пиша EMF, Freezing, Просто- Френзик няма. Dot. Пишем го. Заминавам се. Ще го Не, има. няма как да е они. Не, то не е сайницето ми не е на 20. Исках да сложа спирт. Они! Чакам! А не, то спът бързото заради. То спът интернетът не е картоф. Говори с всички. Даниел Робинсон. Добре, търсим Даниел Гейлорд Робинсон. Да. Всички неща на тая игра не съм тествал само пентаграм. Аха. И не съм отворил всички турокарти. Аха. Аз мисля да излиза на остатък. М? Ай, ще играем на руска рулетка с твой живот. Първата, Турокарти. първата карта. Да Хермит. Демек. Оня дете в чувала. Да Фул. Да Хермит. Ай, термити, ще имаш термити. Дай! Да Тауър. Са. Да Девил. Тама ми даде крилата и после да Фул. Това ти ли ги затваряше, буку? Да Хермит. Да геме така. Термит, бе, термит. Значи да видим сайнитето. Ана... Тук има хапчета, може да пиеш. 69. Чули, тук има хапчета, може да пиеш. Още не. Чай падне на 20. Хей, термит, where are you? Има как. Опа, изгаси. EMF, Лампата. EMF Къде? 5 долу в мазята. Отвори се врата. EMF 5, отвори мазята. В мазята, де. Мазата няма врата. Казвам, че има EMF 5, бе. Имаме 5 мазата. Да, Така. това така. Значи трябва да слезна долу да оставя Ама... топ. Як замък. Няма защо. Какъв замък, бе? Това мяза на Фин от Фин и Джейк. Беше другото. Вземи увето, и книгата ще да ти кажа да вземеш. Нямам място за книгата.
С кучето човек. Не, С кучето човек. обърках деспот. Кучето Джейки човека Фин. Да, бе. Не, бе, обратното е както Гошто му вика. Я да ми пускаш тока. И сега купим. А отзаде ми свети в ляво. Ми си изкараха къщата. Брат, моя са да Twins. Не. Обикновено шанса да са да Twins е голям. Ба сега. В тая къща предимно са да Twins. Даниел Робинсън. Аз долу не влизам да говоря без кръст. Не, ти лут ли се? Без кръст да слезна да говоря с дух от качалка. Мен да не ме ба лудя. Дето знам, бе. Всяко не е долу прави. Ще го лапиш. Ще ми го лапя. Ще го лапиш. Ако е горе, защото горе е фърлял чашки. Не ще го лапиш. Къде е фърлял чаши? Но той е горе, бе. Фърлял е чини и чаши горе на втория етаж. Надолу светна. То му те измана. Ти иди вярва на играта, не иска да ти откъсне врата. Мака ти. Ко ти каза? Ghost Event. Ти не дай вярва и на играта, дето му откъсат врата. И стои разпят, ще го пия. Шабунг, шабанг, шабунг, шабанг. Яш ми ти моя кръст, тапанар. Чу се отварям на врата. Ни бах аз. Не бях и аз. Не е тук. Аз ти казвам, да фъканите Twins. Нещо му се отваря. Ето. Да, намерих кост. Къде е? На леглото. В синята стая. Имаш камера десна. Не. Може проверя за фингърпринт. То брат, диспът се чува се отваря. Имам чувство, че духът е доста тега педерас. Духа на Майкъл Джексън. Да. Ко беше? Даниел Робинсън. Да бе, няма фингърпринт. Да изчетим. Даниел Робинсън, where are you? Даниел Робинсън, where are you? In your mom bed. Is there ghost in this house? Чай там битнат играта. Даниел Робинсън. Пиши voicebox. Добре, казал си. Кой ти Ти не вика? гони! Кой ти вика? Дай да пробвам. Аз кой ти как? Може са да Twins? Ма не са. Може. Ей сега ако скапания дух ми скъса врата, ще откача. Събори книжка. Ти. Картина де. Събори ли картината Соня, че чак работата не е хубава? Не Соня чак с дърветата. Аз ти казвам, ако събори картината, ще чака не е работата.
Не ще си говори с мен. Да. Нормално, разбирам. Кажи му, where? Хубаво ригня. Така е. Една така мазна. Хубава. Абе. Той е. Бетон. Ало, майка. Бетон бе. Да го грай бетон. Да дръсай с хапчето. Та какво правиш, ма? Вратата са бол. Уау. Чай аз тук си да готним едно хапче и тука. Да спираме. Не. Оп. На 3. Виагра. Не. Тя е за друго време. Опа. Тя ако пишока не става за нищо. Тя е за 70 години нататък. То нещо няма хънтни са. Е, Има кръст. да не хънтва пък. Аз не му давам. Искам сам да се говоря с него. Фрезин температури. Не знам дали видя. Yes, of course. Чай, че тук е 20. Ама той е тука, брат. Той е тука. Да, е тука. Значи виж, ей там е 20 градуса, тук е по-малко. Защо мишката ми е включена на лаптопа? Дето знам ба. Сега що го взе? Соль? От соля. Ще го подсалиш. Чули го това? Да, той говори с мен. Сега защо ме кара да му задавам едни същи умни въпроси, докато ми отговори? Fucking ghost. Where? Is there ghost in this house? Will the... Температурата ли Вие дадеш? двама ли сте, смръднавци? Видях го. Нямах камера, и аз го видях, ама нямах камера. Втория дух е. Това са... Уиран... А? Там... Уирайт... нещо. Ако искаш, мой паранормал микрофона да тестваме, да се направим мисълите. А как разбра, че е такъв? Опа. То трябва да има дот. Има EMF. Доца, брат, го видя как мина пред мене, бе, брат. Всъщност, да. На Доца. Дори мина тук, що е през motion сензора. Мале. Ти ще го видиш на клипа. Мале. Остана. Не, искам да го видиш на клипа. Значи тръгваме. Да, един трябва да оцелее по Няма време на да... хънт. Не, няма такива, занимавам. Хънт, мънт, няма такива работи. Ти ще го видиш на клипа. Ти ще го видиш на клипа. Гал тавто ми платят, тогава ще хънтваме. Тогава ще даваме да дохънваме. Оп. Айде, нов ачем. И на мене. Това, брат. Това духа познахме вече, ако искаш. И то поредни. Да. И аз почти станах 17 лева. И аз предобрих играта. То колко е часа? 2:54. Трябва да почнем да се оправям. И аз, ако искаш, спираме